утро. Здравейте! Вие сте с утрешното предаване Healthy Morning на Code Health TV. Аз съм Иво, а с мен е Неда, с която ви посрещаме и запознаваме с интересни хора, които говорят на актуалните теми от деня за здравето и обстановката в страната и света. Това правим всяка сутрин, точно в 8 ви казваме добро утро с най-актуалните, най-интересните теми, свързани с нашето здраве, а това е важно в обстановката, в която живеем всички в последните месеци. Днес обаче ще поговорим за психологическите аспекти и за това как ни влияе риториката около коронавирусната пандемия. При нас е психологът Тодор Тодоров. Здравейте и добре дошли! Да кажем няколко думи за вас. Вие бяхте наречен човекът с приятния глас от една от заложничките в Кортен, една драма, за която всички... В Сливен, извинявам се, в Сливен. Една драма, за която всички слушахме преди почти 10 години. Мечтата ви е да научите езика на животните обаче. Това разбрахме също за вас. Успяхте ли? Ами, все още не. Това е мечта, може би. Когато бях малък, това исках, защото аз съм израсъл в малко населено място. Родителите ми и семейството ми се е занимавало с земеделие и животновътство тогава по това време. И съответно много така нямаше интернет, нямаше такъв достъп, кой знае какъв до информация. Четяха се книги, слушаха се плочи и доктор Дулитъл, доктор Охболи бяха много важни по това време за нас като деца. Как се чувствате като професионалист, психолог в днешните времена и ситуацията, която е в момента с COVID-19? По отношение на самата работа не мога да кажа, че има някаква разлика. Има различни аспекти на това как се чувствам, поне аз, тъй като от една страна, като човек, който управлява екип, съответно фирма, нещата за работа стават доста трудни, тъй като когато оплашиш човек, когато го стреснеш, той единственото, за което почва да мисли, за туалетната хартия. Душата по-малко го вълнува в такъв момент. От друга страна обаче пък, тъй като с екипа ми развиваме някакво направление на психологията, поли на криминалната психология като цяло се отваря повече работа, защото в такава чрезвичайна ситуация хората започват, дори тези, които нямат престъпно мислене, почват да правят сериозни глупости. Така че има различни моменти така на това как се усеща човек в такава ситуация. Много ли са оплашени хората според вас? В смисъл, много... Според мен, от това, което виждам и това, с което си говоря, и то с мои хора, приятели, познати, роднини, понякога определено са доста стреснати. Повече от нормалното. Кое най-много ни плаши в пандемията? Може би неизвестността, това, че ще се разболеем или пък това, че ще се разболеят близките ни? Неизвестността винаги е много сериозен фактор в това да не се чувстваме добре, защото хората сме така устроени, че винаги ще предпочитаме познатото зло пред непознатото неизвестно. И когато имаме неизвестно за това какво ще става след ден, седмица или месец, това напряга много повече и засилва преживявания, които за съжаление понякога могат да бъдат много по-тежки, отколкото поражението, което може да нанесе един вирус, като този COVID-19. От вашите наблюдения, каква е разликата от това как реагират различните възрастови групи? Логично, пенсионерите да са по-оплашени, децата да не знаят много добре какво се случва, но... Аз не мисля, че по възрастов признак има чак такава разлика, просто защото не винаги биологичната възраст съответства на емоционалната. Така че по-скоро в случая всичко зависи от емоционалната зрялост на човека и от неговата стабилност в психически план. По-скоро това е важното. Познавам възрастни хора, които са доста оплашни, познавам и такива, които не им пука, даже се забавляват с ситуацията. Самия имам вкъщи, в нашето семейство има две деца, едното на 13, едното на 7 години. По-малкото въобще не отразява ситуация, то е като така ехо на това, което се евентуално чуе по телевизора или съответно ние си говорим вкъщи. Но по-голямото го тресе здраво пубертета и въобще не го интересува тази работа. А влияе ли ни риториката около COVID? Защото
всички слушахме през първите месеци на пандемията ежедневните брифинги на Националния оперативен щаб. Те пък бяха широко дискутирани правилно ли е това, ли не, това правилният или неправилният подход е, за да бъде информирано обществото за това, което се случва. По-добре е да сме свръхинформирани или не чак толкова, за да не изпадаме в паника? Ами аз тогава доста критикувах това начина по който се случват нещата, защото този оперативен щаб влезе почти като в ролята на някакво погребално бюро с скръбни вести, което облечени във военни униформи, които всяка като че ли сме във военно положение, съобщават всяка сутрин колко са умрелите и какво се случва. Тогава бяха в пъти по-малко, отколкото са сега, пък сега го няма това нещо. Някак си не можаха да си дадат сметка, че е много по-страшно, когато хората са оплашени, отколкото ако им се обясни адекватно и сериозна ситуация. Сега ясно е, че не всеки ще има чуваемост за това нещо. В България винаги имаме усещането, че поради някаква причина сме богопомазани и всичко, което касае останалия свят, нас не касае толкова, защото Господ е българин, както имаше така едно изречение от 93-та година, много актуално. Дори си спомням, че когато започнаха въобще нещата в Китай, съответно в Италия, тук се прокрадваха мнение, че нас COVID-19 не ни касае по никакъв начин, защото сме българи, защото живеем в тази територия. Както се видя, и ние сме хора, уязвими сме, както всички останали. Така че единственото, което е важно, и аз и тогава и сега съм го казвал, и го казваме, е просто да гледаме сериозно на ситуацията и да спазваме правилата. Тук е големия проблем, че като цяло нашата популация не е много свикнала да спазва правилата. И оттам съответно се получават и такива проблеми. Не се ли объркваме обаче в правилата? Защото едни експерти и лекари от екрана ни говорят едно, други ни говорят друго. Според някои трябва навсякъде да носим маски, други пък казват, не е чак толкова важно, защото това няма да ви предпази. Дори да се объркваме е съвсем нормално да е така, защото посланията, които получаваме, са изцяло разнопосочни и едва ли не трябва да изберем на кой да вярваме. А това означава ние да поемем отговорност за това какво ще се случва с нас. И съответно тогава естествено страха и недоверието и неувереността ще се засилят. Аз съм бил в ситуация, в която имах здравословен проблем и 50% от лекарите, с които се консултирах, казаха, трябва спешно да се оперираш. Другите 50% казаха, абсурд, не трябва спешно да се оперираш. И аз съответно, ако избера някой от тези специалисти да работя с него, трябва аз да реша де-факто дали ще се оперирам или не. Което за мене беше проблем, защото аз нищо не разбирам от това нещо. И тогава имаше едни дни, в които просто не знаех къде се намирам, докато взема решение какво да направя. Така че тези разнопосочни послания са много нелепи. Дори това за носенето на постоянно на маски, когато ти го съобщават хора, които в този момент не носят маски, също е много странно. И е съвсем нормално хората да не вярват. По принцип в България като цяло сме нация, която много-много не вярва. Пък и вече, когато посланията са съвсем различни и разопосочни и коренно противоположни понякога, ето дори да вземем пример. Има много хора, които тотално отричат доцент Мангъров, това число той беше ужас в щаба, после го махнаха, пък сега хоп и стана някакъв началник на инфекциозна болница. Шеф на COVID отделен. Да, нали, всичко това е много странно и засилва до голяма степен и всички теории на конспирация за това какво се случва и как се случва. Така че, да, нормално е хората да са притеснени с оглед на това какво им се показва и по какъв начин им се обяснява. Защото нямаме адекватна политика в това отношение. Аз четох една статистика скоро, мисля, че от последните дни всеки 5-6 европеец, включително в това число и българин, ще бъде засегнат психологически от COVID-пандемията. Тоест ще има някакви трайни последици върху неговата психика. Мислите ли, че това е така? Толкова ли сме уязвими? Ами аз мисля, че може би даже няма да е всеки 5-6, в зависимост от това колко време ще продължи ситуацията, може и да е всеки втори. Хората сме социални животни, така че всяко едно нещо, което ни вади от нашите обувки, да го кажем като метафора, т.е. кара ни да правим и да функционираме в ситуация, която не ни е позната и ни откъсва от това, което ни е като обичайно ежедневие, е съвсем нормално да ни стресира. Когато и продължи по-дълго време, това може тотално да ни обърка представите за това какво се случва и каква е нашата роля в това, което се случва. Вие сте футболен фен.
Ако искате, кажете и на кой отбор няма. Ами аз от дете съм фен на Левски. Горе-долу, когато си спомням, че съм започнал да се интересувам от първото световно първенство по футбол, което съм гледал през 1982 година в Испания. Горе-долу тогава съм всъщност и фен на Левски. Няма да забравя защо, защото просто гледах и мач на Левски и ЦСКА, в който Гиби Искренов просто направи чудеса. Казвам го във връзка с това, че правилата на играта като цяло се промениха. Гледаме мачове без никаква публика, не може да се ходи на стадионите. Ужасно е това. Ние с моя екип 6-та година вече работиме, осигуряваме психологически отбор на Лудогорец. И трябва да ви кажа, че това е не само за нас като фенове, че не може да присъстваме на матч, но и за самите футболисти до голяма степен е малко странно, защото той е като по-скоро на тренировка, не на официален матч. Защото няма какво да се лъжим. Голяма част от емоцията, която се случва по време на футболен матч, идва от трибуните. Аз понякога дори съм ходил на матчове, които знам, че няма да са толкова интересни някакси предварително, но ми е забавно да гледам какво става по трибуни, защото си абсолютно спектакъл. През няколко седалки има винаги някой много странен тип, който прави някакви странни неща и това те забавлява. Можем ли да свикнем да се лишаваме от тези емоции в този смисъл? Когато нямаме право да ходим на ресторант или само до определен час, когато не можем да отидем на футболен матч, трябва всичко да е през екрана. Можем, но това ще ни се отрази по един или друг начин. Хората сме, не случайно сме така господари на тази планета, просто защото сме най-приспособимите. Други въпрос обаче какво следва след това. Аз в такива моменти, когато си говоря с близки, така много обичам да им давам за пример това какво се е случило на нашите баби и дядовци, които във времето, в което те са били тинейджери или деца, е имало войни, имало е страшни пандемии също и те въпреки всичко са оцелели. Да, всички естествено сме били потърпевши на тяхното оцеляване, защото са ни гледали малко по-спартански след това и с доста сериозни изисквания, но така или иначе те са го направили, оцелели са. Други въпроса на каква цена. Като професионалист, какъв съвет бихте дали, кое е така някакво оръжие за справяне на ситуацията? Ами първото важно нещо е хората да знаят, че е съвсем нормално да ги е страх. Не е необходимо да се правиме на големи герои или супермени. Важното е, когато ни е страх, да си кажем, че ни е страх и да се погрижиме за себе си. Ако отричаме страха, това не означава, че не го няма. Защото в края на краищата ние може да го отричаме, но така или иначе все нещо в някаква насока ще ни се отрази. Затова е добре първо, когато има някакъв проблем или някаква емоция, да може да си я кажем, че тя съществува. Да не се притесняваме от това, че това ще ни представи пред другите като по-слаби, като по-ниско интелигентни или каквото и да е, което да е в негативен план. Второто, което е изключително важно и ще го кажа, е в нашата държава, за съжаление, вече 30 години, казвам 30, като броя след 10 ноември, нямаме закон за психологията. Това означава, че всъщност в такава една ситуация, когато би трябвало да има изградени способи и начини за оказване на адекватна психологична подкрепа на хора, които все пак преживяват доста по-емоционално и са по-лабилни ситуацията, реално погледнато нямаме никаква регулация с това кой и как може да го прави. Дори аз много така се бях ядосал и го коментирах доста гневно, когато беше извънредното положение в началото на годината, пролетта. Имаше някакви обяви по телевизията тогава, които бяха от сорта, че пускат телефони на принципа на телефони, доверието, за да се консултират хора. Не е необходимо да сте завършили, да сте си завършили образованието психология, може студенти, заповядайте, нали, за да участвате доброволчески. Едно такова консултиране е нещо много важно и много сериозно. Няма как колега, който те първа учи и все още не е завършил, съответно няма и житейски, няма и професионалния опит и не е работил и под супервизия, всъщност да може да направи нещо подобно. Нелепо е. И аз много се изкушавах тогава на обявените телефони някой път е така да се обада и да кажа, че съм се качил и ще се самоубия, ако не ми каже веднага нещо, с което да ме спаси, за да видя как ще реагира. Защото такива ситуации е съвсем нормално да има в такъв момент. Обикновено, ако човек се обади и каже, аз ще се самоубия, по-скоро няма да го направи, по-скоро има нужда от внимание. Защото хората, когато искат да си посегнат на живот, те просто го правят. Според вас,
как се отразява на децата промяната на обстановката? Има предвид, че до един момент училището беше нещо, което нямаше как да бъде изнесено, а много рязко и бързо децата преминаха на обучение онлайн, откъщи. По принцип с днешните поколения, аз гледам и на децата вкъщи, имаме проблем по отношение на това, че те имат вече изградена интернет зависимост. Много трудно се преодолява това. Доста често, ако се прави нещо по въпроса, е свързано дори с рестрикции от страна на родителите, за да не се случва. И ако не казвам, че не трябва да бъдат в момента онлайн в никакъв случай, но с това не трябва да се прекалява, защото ние така или иначе все едно ги тласкаме към това те да бъдат асоциални, да бъдат да разчитат основно на интернет и на такива виртуални общувания, което е голям проблем. Първо, от гледна точка на формирането и като личности, последствие, и второ, в интернет има много лоши хора, които доста често злоупотребяват с децата. И това трябва да е ясно, че го има като проблем. Възможно ли обаче да ги отделим или да ги ограничим по някакъв начин, тъй като в момента цялото образование, цялото обучение, почти, както го каза Иво, освен началния курс в момента, е изнесено онлайн. Тогава как да кажем на децата, вие стоите обаче само в училищните часове, не дейте да стоите в интернетите за забавление? Ами, тук до голяма степен аз виждам ролята на държавата и в момента това, което се случва, не смятам, че е правилно, защото държавата, тъй като най-вероятно не може да си позволи да пуска родители последно да бъдат в нещо като отпуск или някакви болнични, за да могат да, докато, защото има и деца, които не могат да стоят сами вкъщи, особено тези, които са по-малки, пък и на тях им е по-трудно да им задържи вниманието на екран дълго време, не е като когато вече са по-големи. И реално погледнато, те най-вероятно поради тази причина, тези, които са до пети клас, съответно трябва да ходят на училище. И от една страна, хем не ни харесва, че се поддържа висока така бройка на заболеваемост, а от друга страна обаче хем гледаме да оцелеме като държава и като финанси. В същия момент обаче пък на калпак се раздават пари за какво ли не, само и само да се задушава някакво социално недоволство. И тук това е малко е странно и малко перверзно, защото не се насочват пари, поне според мен, в правилната насока в тази ситуация. И това рано или късно ще доведе до проблем. Трябва да не забравяме, че гладът е много по-силен от страха. И от тук се хващам за последните ви думи. Говорихме си за това как ще ни повлияе COVID като общество и като индивидуалности. През април-май, по време на първото ни затваряне, първата ни изолация вкъщи, видяхме едни опашки пред магазините, пред хранителните магазини, за хранителни продукти, за туалетната хартия, която споменахте преди малко. Сега същото нещо, същия феномен е пред аптеките. Хората се презапасяват с лекарства. Това някаква склонност, някакъв начин за задържане на контрола ли е? Можем ли да го определим така? Имаме ли нужда от това? Ами, тук пак ще се върнем на темата за неизвестността и за това какво може да се случи. Аз от няколко дни така минавам през няколко аптеки в квартала, за да питам дали има от тези бързи тестове, пари да си взема, да пробвам да видя въобще за какво стана въпрос. А и все пак често моята работа е контактна. Аз не мога да си върша работата по интернет, 90% от нея. И общувам с доста хора, които след това се оказва, че работи с тях, съответно са заразени. И да си проверя за себе си, но няма. Всичко се изкупува. На момента изчезва. Предполагам, че някои хора в момента, ако имат пълен шкаф с туалетна хартия от пролетта, сега в момента имат и втори пълен с тестове за не знам до кога ще им трябва. И това е, когато оплашиш хората, е съвсем нормално да се случва. Да, ние му се смеем, усмиваме го. Аз дори си спомням, аз съответно отидох в един от големите магазини, когато беше първи локдаун и видях как всички рафтове с чай са пълни, а рафтовете с туалетна хартия са празни. Пък все пак е нормално при грип. Нали, човек повече чай да си купува, отколкото туалетна хартия, защото той не е стомашно чревно разстройство. Или поне не се отразява по този начин. Така че тия парадоксални реакции всъщност в силно стресова ситуация са нормални да се случат по този начин. Може да им се смеем, но така се случват нещата при хората. Успокояваме ли се по този начин? Ами, когато си в ситуация на неизвестност, ти се стремиш да направиш това, което на теб самия ще ти даде спокойствието за това, че за утре, ако нещо тръгне да се случва недобро за теб или за твоите близки, ти ще можеш да реагираш. Тъй като
България имаме базово недоверие към институции, към съседите, към хората по принцип и не сме сигурни, че може да реагираме в последния момент и да получим нещо адекватно. Не, че нямаме и причини за това, естествено, но да, така е. Така че по-голямата част от хората съвсем нормално, че реагират така. Това, за съжаление, обаче по никакъв начин не се отчита от властта, която би трябвало да знае как да работи в такъв момент и какви послания да дава. Уме ли българинът да цени и да пази здравето си? И според вас, като финал на нашия разговор, ще бъдем ли по-бдителни след края на тази пандемия? Дай Боже да е скоро. Ами аз мисля, че българите като цяло сме в двете крайности. Или прекаляваме се с това да се грижиме за здравето си, или въобще не му обръщаме вниманието на принципа, че разбираш, домашната ракия с туршията ще ни спасат завинаги, защото това е най-сериозното лекарство. Или пък да живеем тотално толкова стерилно, че всъщност и при най-малкия полъх е естествено да се разболяваме. Всичко, което се прави с мярка, е добре. Единственото, което се иска от нас като хора, за да може да минеме през това нещо, и то имаме абсолютно обективни данни за това какво се е случило на нашите предци и как те са минали през много по-сериозни и по-тежки изпитания. Просто е да приемаме нещата на сериозно и да не прекаляваме. Това е. Благодарим ви за това гостуване в Healthy Morning. Благодарим ви, Тодор Тодоров, психолог. Ние продължаваме след малко. Гледате Healthy Morning, сутрешния блог на Code Health TV. Аз съм Неда, до мен е Иво. Днешното предаване продължава със следващия ни гост. А той е професор Донка Байкова, един сред водещите български специалисти по диетология. Преподавател в Медицинския университет в София, специализирала е здравословно хранене в Германия, Унгария и Словакия. Заместник-председател е и на Българското дружество по хранене и диетика. Здравейте, професоре! Здравейте! Има промяна в някои от тези представения, но общо взето съм наистина професор по хранене и диететика. Благодаря за поканата. Желая добър старт на това много хубаво, уникално, здравно предаване и телевизия, насочена към здравето на хората. Много ви благодарим, че сте в студиото. Вие сте един от първите ни гости и първата дама в нашето студио. Сега нека да поговорим. Да започнем с това, че един от рисковите фактори за COVID-19 се оказва наднорменото тегло. Поне това ни казват голяма част от експертите и ваши колеги. Така ли е наистина? Да, всички експерти към Световната здравна организация алармират. В случая рисков контингент се оказват хората с наднормено тегло. Причините са различни. На първо място те боледуват и от различни хронични незаразни болести. Първопричина при които е именно свръхтеглото и затлъстяването. На второ място самата масна тъкан не е инертна тъкан, както се считаше допреди 10 години, предпазваща вътрешни органи от травми и такава имаща функция само единствено на буфер, а тя е една гигантска ендокринна жлеза, която секретира хормони. И именно тези хормони, цяла група, десетки хормони, адипокини, объркват хормоналния баланс на засегнатия индивид и съответно са по-рискови по отношение на така протичане на евентуална COVID-инфекция и естествено и към това да се разболеят. Най-вече изхода от нея също зависи от... Счита се, че храненето и диететиката са превентивен фактор и диетотерапевтичен фактор за овладяване на този метаболитен проблем, но той не е козметичен ефект-дефект, а е просто едно хронично заболяване, в случая рисково. Голям проблем за българите ли е наднорменото тегло? Да, имаме около 50% от възрастната мъжка популация, населението в България от мъжки пол, са със свръхтегло. За щастие по-малък е процента с затлъстяване.
При дамите малко те се така стараят да изглеждат по-добре, интересуват се през последните години от здравословно хранене и корекция на излишни килограми. Този процент е по-малък. При децата имаме също подобряване на статуса, ситуацията фактическата, но все още всяко четвърто дете в ранния период е със свръхтегло, което също би трябвало на време да бъде овладяно, защото хранителни навици, изобщо нагласата към теглото и към превенцията на бъдещи болести хронични е в ранния период от растежа и развитието на всеки индивид, в частност на децата и юношите. А вашите преки наблюдения, откакто се появи пандемията, дали се повиши много процентът на хората с проблеми с теглото по време на изолацията? Имаше период в първия етап на кризата, когато всички ние бяхме в сериозна депресия, обездвижване, хоум офис работещи и в домашна обстановка човек, когато е в така едно падово настроение, обикновено прибягва към факторите за удоволствие. Един от най-мощните фактори за удоволствие естествено е храната. И имаше качване на килограми, но в един момент така интелектуалците се така осъзнаха, започнаха даже в домашна обстановка да се движат, да правят адекватна двигателна активност, спортувайки нещо в домашна обстановка. Вие, журналистите, алармирахте на време. Мисля, че се овладяха нещата. През лятото всичко това мина в нормални ритми. Имам предвид храненето, модела на хранене, двигателната активност, настроението, слънцето. Все фактори, които имаха отношение и към теглото, и към превенцията на COVID-инфекцията. Но в този период, мисля, че отново излизаме в един сезон с повишен риск не само от инфектиране, но и от проблеми с метаболизма, в частност качване на килограми. Зимният период, който ни предстои, със сигурност ще бъде по-рисков, защото започваме да си похапваме повече, ще си стоим повече вкъщи и защото е по-студено, а пък и защото трябва да сме по-изолирани. Именно и християнския така календар повелява низ от празници. У нас те са свързани обикновено и с различни по вид, по така кулинарни изделия, храни, шедьоври, тестени изделия. Освен всичко друго, сезона зимния предразполага и към прием, консумация на по-високо енергийни храни, по-концентрирани, в частност тестени изделия, баници, от друга страна помазни меса, консервираните кисело зеле, зеленчуци. И естествено имахме и този риск, обичайно. Теглото на населението е с 2 кг, 3 кг повече, отколкото в летния период. Сега обаче и с това обездвижване, и с евентуално депресията, хоум офис, начина на работа, ние предполагаме, че ще се появят още по-сериозни проблеми в това отношение. Затова хората на време трябва да вземат мерки. Вашите съвети за начина на хранене в този период, който попадаме в момента, и от към пандемия, и от към навлизането вече в зимния сезон. Препоръки за най-така полезните храни според вас? На първо място би трябвало да знаем, че драстични рестрикции, ограничения по отношение модел на хранене не трябва да допускаме, тъй като те са свързани с риск от падане на имунната устойчивост, срив на имунитета, както се нарича, пълноценни храни,
по качество, по състав. В същото време, по-настоящем тече и коледния пост. Той е един от най-продължителните. Лицата, които го предприемат в пълния му размер, би трябвало да са информирани от своя доверен личен лекар, дали е подходящо, съобразно индивидуалния им здравен статус и каква продължителност да изберат за себе си или пък за членовете на своето семейство. Тъй като пълноценният белтък е важен за клетъчния имунитет. Кръвотворението, това изисква пълноценни белтъчни храни. Ако сме на смесен модел на хранене, това ще бъдат мляко, млечни продукти, месо, риба и яйца. Защото именно в месото, рибата и жълтъка на яйцето, съдържащото се в тях желязо е биоусвояемо, а то директно влиза в хемоглобиновата молекула, т.е. стимулира кръвотворението, в частност производството на клетъчни имунни клетки, в това число Т-лимфоцитите, Б-лимфоцитите, които са отговорни за производството на антитела към вируса, също са белтъчни структури, изобщо всички антитела и естествено така фагоцитите, неспецифичния имунитет изобщо, защото през този период ще продължим да боледуваме от простудни, от вирусни и други заболявания. Ние трябва да поддържаме добра имунна защита. Задължително да има растителни храни с бактерицидно действие и с потискащо вирусната активност действие, каквито са луковата група, чесън, вески литки дневно, лук, праслук, всички сезонни. Това може би сярата, зелевата група, гъбите, медните, пчелните продукти, прополиса. Любими на българската трапеза, голяма част от и продуктите, растения, които избрахте. Ще ни подпомогна. Освен всичко, което ни казахте как да се храним, споменахте, че ако не приемаме достатъчно витамини или необходимите ни вещества, можем да си ги набавим допълнително. И за да направим връзка с коронавируса, витамин D много ли е важен, как да си го набавяме и въобще всички други витамини, за които споменахте. Трябва ли да подсилим имунната си система в началото на зимния сезон и в периода на пандемия? Да, има вече пирамиди на здравословното хранене, в частност американската, която включва витамин D в графата на плодовете, зеленчуците и изобщо на витамините. Защо? Защото се оказва, че в голям процент от населението има дефицит на този витамин. На нашите климатогеографски ширини също се наблюдава през последната декада дефицит. Слънцегреенето не е такова и падането на УВ лъчите към нас хората е под ъгъл, който не осигурява в кожата достатъчно синтез на витамин D. Оттам произхожда и този дефицит. А в храните той е много така в голям недостиг. Съдържа се в жълтъка на яйцето, в рибното масло, някои по-мазни риби и така ядки, семена, но общо взето нетривиални конвенционални хранителни източници, за това е добре да си го набавяме. Обаче, при него има и риск от допускане на излишък, т.е. свръхприем с съответно риск за здравето, както на стомашно-чревния тракт, така на черния дроб и най-вече на бъбреците, така че след консултация с личния лекар. А в тази връзка вие каква доза бихте препоръчала, която е безопасна за витамин D? Имаме физиологични норми, зависи от съответния индивид. Те са 10, 15, 20 микрограма за ден и когато е в международни единици, се изчислява с 1 микрограм и равно на 40 международни единици, така че човек сам не може да прецени колко точно капки или дръже, но
Те се така препоръчват от първо в проспектите ги пише и на второ място личния лекар, доверения лекар е добре. По отношение на други витамини, отново казах, витамин С, имунен стимулант, ясно, витамин Е. При него има ли предозиране при витамин С, както витамин може да има при Д? Много трудно бихме предозирали, за разлика от витамин D, който е масно разтворим и, например, той трябва да се взема по време на хранене, за да има някакъв прием и на мазнини, иначе ще го излъчим. В случая с витамин С по-трудно се предозира, защото той е от групата на водно-разтворимите витамини. Ако приемем по-голям прием, ще направим най-много, ще го излъчим с урината навън или ще си причиним някакъв стомашно-чревен дискомфорт, ще ни подскаже. Така че всичко, разбира се, когато става въпрос за суплементи, хранителни добавки, не е аналогично с прием на натурални източници. Да, възможен е свръхприем и предозиране. Туршия срещу COVID може ли да се използва? Бих казала, че е малко пресилено, но всичко едновременно, да, можем да засилим малко имунната устойчивост на организма. Все пак не можем да кажем, че храната ще ни спаси от инфекция. Било то COVID, било то всякаква друга вирусна инфекция. Важното е, че ще се чувстваме биотонизирани и в един добър здравен статус, който е в състояние да преодолее както срещата с вируси, бактерии, болестотворни агенти, така и изхода от тях. Все пак можем ли да кажем, че има супер храни срещу COVID-19? Супер храни, аз не използвам това понятие, но функционални храни да, които съдържат тези споменати нутриенти с подобряващо функциите на организма действие. Иначе супер храна в условията на националния модел на хранене на българите би могло да бъде през зимата и лютеницата, и шипките, и обвесените ядки, защото пък те имат бета-глюкан, изобщо храни богати на витамини, минерали, антиоксиданти с мощно повишаващо имунната устойчивост на организма действие. Това бих казала и бих препоръчала и в същото време да бъде дозирано по калории, да не прекаляваме с излишъци или с силни ограничения. Ваш съвет за приемането на течности, конкретно до какво би могла да доведе една дехидратация на организма и към какви норми трябва да се стреми човек за прием на течности? Течностите се дозират съобразно телесното тегло, телесната маса. Около 30 мл през този сезон при един индивид в зряла възраст на килограм телесно тегло. 60 кг дама, примерно около 1,8 литра течности, в това число най-добре вода, но билкови отвари, черен, зелен чай, кафе. Би трябвало да знаем, че кафето и алкохолните напитки са с диуретичен ефект. Т.е. те се консумират с прием на повече течности. Но още нещо да кажа по отношение на алкохолните напитки. През този сезон и период, в който върлува COVID-инфекция, би трябвало да знаем, че свръхконсумация, излишъчно хранене и едно опиянение за 24 часа, ако не и за повече, изключват имунната неустойчивост към всякакви болестотворни агенти, в частност вируси. И накрая един финален въпрос. Преяждането или недохранването може да бъде по-опасно за организма, особено в зимния период? И в двата случая всичко това е рисково. Аз искам да кажа един баланс на хранителния прием и едно добро настроение, усмивки. Много благодарим за това гостуване, професор Байкова. И аз благодаря. Благодарим на професор Донка Байкова, гост в нашето сутрешно предаване по Hot Health TV. Това е края за днес. Това е финал на днешното предаване. Не ни пропускайте всеки ден, точно в 8. Пожелаваме ви хубав ден. До утре, бъдете здрави.